Здравейте на всички! Аз съм Христо и Днес виждате моят декстоп. Какво ще направим днес? Силно се видяли от заглавието, ще правим thumbnail. Какво представлява thumbnail? Малката снимка, на която ще слагате на клипа отпреде. И да, няма да е с Photoshop, ами с една програма наречена Pixlr. Ето. Да започваме. Сигурно знаете от Photoshop. За да отворите нещо, файл, open и да. Обаче не съм се... Добре, айде. Не съм се подготвил и за това Minecraft. Опа. Кирилицата. Minecraft Valley. Нека да вземем една Minecraft тревичка. Нека да го махнем. Нека да намеря. Да приемем, че това е добре. Запазвате изображението. Запазвате, отивате в Pixlr, файл, open. Отваряте го. Да, ето виждате го. Може понякога да е малко, може да си го големите. Обаче на мен ми е добре така. В смисъл да. Да, зависи какво искате да правим. Сега ще направим примерно. За да напишете нещо. Ето тук виждате текст. Има така. Текст. Type. Тук има 1000 езици, на които може да пишете. Да. Но не на всички се разбират. Ето примерно това ще използвам сега и ще напиша. Добре, ще напиша MT Cast BG. Може да го смалите. Оп. Ето примерно така. Тук променяте буквите, кривите ги. Може да се подчертават. Тук намалявате оптичността. Ето. Ще я направим така. Apply. Да, за да направите... тук имате ефектите също така. Аз много не ги ползвам. Ето, виждате шейдери. Този е добър всъщност. Apply. Да. За да сложите примерно Minecraft табелката. За знака на Minecraft. Да искате Refine. Ето. Double XP. Тук си показва ето Minecraft лого. Много е голямо. Смаляте го. Правите го както желаете. Както желаете, смисъл. Сега на тази снимка не знам как да го направя. Мисля, че така е добре. Слагате го. Също така може да съжалявам. Също така можете да си сложите скина пак през Refine, Double XP. Не обаче изчезне. Добре. Ето, може да сложите Super Mario. Обаче тази снимка такава, че не става. Нека чакайте. Отиваме в този така. Търсиме го 3D скинтоно. Ако искате, ето го сайта, може да има в описанието. Имаме Pixlr, Double XP. Ми пак няма, what the fuck.
Къде е отишъл? Казвам папката. О, да бе, верно. Доналдс, това е. Доналдс. Така, слагаме го. Голяме. Така, може въобще да си го настроите както искате. Чакай, мога да го направя, че входя. Така. Apply. Ето. Общо взето. Да. Това е снимката. Общо взето. Това ви трябва. Тук може да си сложите рамка, обаче. Защо? Ето изтеглих, обаче. Ще се обгрозва. И да, скъпи файл, save, open. Файл, save as. Както искате. Ще премените. Натискате OK. Отивате към където сте запазили Pictures. И вуаля. Надявам се това видео да ви е помогнало. Успех, аз бях Христо и